Елина, здравей! Много ми е приятно, че си гост в предаването Код Спорт. Отново си на любимия стадион. Отново работиш в клуба на сърцето ти. Кой те покани да се завърнеш на Герена? Ами, благодаря първо за поканата за участието и така да пожелая на вашите зрители много щастие, късмет и успех. Така в първите дни на новата година, 3-4 януари, ми се обади Станимир Стоилов и така направихме среща, в която присъстваха и собственика Наско Седаков и директора на юношеската школа Йон Чарсов. И още същия ден така проведохме разговор, на който стана ясно, че нали, те искат да поема юношите до 19 години. Нали, естествено, аз почти веднага се съгласи, защото нормално е, когато така по-голямата ми част от съзнателния живот е преминала на Герена, така да имам емоции спрямо Левски като клуб и като институция като цяло. Така че веднага приех и просто вече после доуточнихме така моите задачи и цели, които имам начало на този отбор. Отборът, който водиш в момента от 19, ще участва в първенството на Югозападната В-група. Разполага ли Левски с таланти, които да видим в мъжкия отбор на сините, и можеш ли да посочиш конкретно имена? Има, разбира се. Винаги е имало и винаги ще има. Не е тайна и никой не крие в клуба, че така най-качествените футболисти и създатели в така юношеска възраст тренират перманентно с първия отбор и са при Станимир Стоилов и под неговото криво и наставление. Така че те идват при мен само да участват в мачовете, предимно тренировъчния процес водят с първия отбор. Ако спомена Асен Митков като име, Йоан Загоров и така Антоан Стоянов, които така и получаваха и минути, мога да прибавя и Преслав Бачев, които така вече регулярно и то от няколко месеца тренират с първия отбор. Има и още други, естествено, които така създават ядрото на този втори отбор, който създавахме и участва в трета лига. Но при тях не стои въпрос дали имат качества или не. Ясно е, че те са качествени момчета и футболисти, но тук вече прехода от юноши към мъжкия футбол трябва повече характер, повече мъжество, повече, както се казва, спортна злоба и хъс, повече амбиция да успееш, дори да не си толкова техничен и с страхотни качества, така къртовският труд винаги се възнаграждава. Така че имат доста да учат още и трябва на това да наблегнат. Така, качествата и нещата, които имат на тяхната възраст, са добре като дадености, но трябва да се работи много в тези отношения. Кое беше първото ти действие, след като поет има? Какво каза на момчетата в съблекалнята? Ами, моят стил и начин на работа като треньор е така директния и се опитам по начина на убеждението с тренировъчен процес и повторяемост достатъчно да постигнем стила и начина, който искаме да изглежда Левски като облик. Той се доближава и естествено, че спазваме линиите на първия отбор и представител на Левски. Така че аз им казах, че мене могат да получат абсолютно всичко и по всяко едно време, освен тренировъчния процес, в който мога да дигне много нивото, нали, мога да им бъда и родител, мога да им бъда и приятел. Нали, всеки един съвет в тази възраст е важно и всеки има някакви колебания и така нужда от съвет от човек, който е минал по този път и има достатъчно опит. Но същевременно съм и доста строг и взискателен, така че, както се казва, понякога играя и доброто и лошото чини. Ти си водил и мъжкия състав на Левски. Каква е разликата да си треньор на представителния тим и на този, от който се очакват да излязат готови играчи за мъжкия отбор? Има разлика, естествено. Така дори и в ежедневния тренировъчен процес, така работа с втория отбор е повече да обучаваме тези млади таланти и футболисти. Повече индивидуална работа, компоненти, които така виждаме, че изостават или не са на толкова добро ниво, да ги подобряваме с тази ежедневна работа. Спрямо така специфичния пост на всеки един футболист, да се работи не само за физическа издържливост и за сила, а и чисто футболните компоненти. Така че това е разликата, че обучението и тренировъчен процес е доста по-обемен в юношеския футбол и в този втори отбор, отколкото в представянето. Защото там
така, особено когато играят с гъстени цикли от мачове, само освежаваш, играеш мачове, горе-долу селектираш така футболистите, които си привлякал, и в крайна сметка искаш да играят по начина и по стила и по схемата, която прецени старши треньора. Така че не мога да кажа кое е по-лесно и по-трудно, просто така разликите мисля, че горе-долу ги отбелязах. Защо през годините сините изпуснаха някои от талантливите си юноши? Смяташ ли, че ще има промяна в тази посока? Това е много труден и сложен въпрос. Ще отговоря така, по някой път, особено в юношеската възраст, имат много спадове и върхове. Самите футболисти показват страхотно израстване и след няколко месеца стават неузнаваеми и свалят рязко нивото. Обичам да ви казвам, че не трябва да се отказваш от мечтата си и че във футбол има много слънца. Просто трябва да намериш твоето, като място, като клуб, като треньор и да грабнеш шанса, за да можеш да се утвърдиш и наистина да постигнеш тази мечта и да играеш професионален футбол. Познаваш много добре Станимир Стоилов. Кое качество го отличава от специалистите, с които си работил през годините? Да, познавам го доста добре. Били сме съотборници, после ми е бил и треньор. Но първо искам дебело да подчертая, че той се е променил страшно много в положителна насока. Все пак дълги години беше треньор в чужбина, немалко така успехи, резултати, шампиони и така нататък, да не изброявам. Така че сигурно той се е обогатил като опит и начин на работа. Със сигурност ние като така фенове и сега в тези евротурнири виждаме как отбора се преобразява, как сменя схемата и начина на игра спрямо противника. Със сигурност има доста качества, които той е подобрил в времето и в годините. Работил съм и с други треньори, и като помощник техен, и като футболист. Не мога да отрека и Любко Петрович, така има голям отпечатък според мен върху Станимир Стоилов. Нали, всеки е взел от някой свой треньор по нещо. Славолюб Мустин, дори Славиша Йоканович, така хора, които така в треньорската кариера има доста богат опит и това е много голяма съвкупност. Нали. Управляваш характери в съвлекаването, трябва да бъдеш добър, по някой път да бъдеш лош, трябва да бъдеш и психолог. Нали. Неща, които са голяма съвкупност и Станимир Стоилов ги доказа и не случайно така след 10 месеца работа виждаме плодовете на неговия труд и показателно е, че публиката се завърна на Геряна и пълни стадион на всеки мач. Колко често говорите с него за отбора, който е бъдещето на клуба? И почти ежедневно сме във връзка. И двамата сме по цял ден на Геряна. Тренираме по два пъти втория отбор, както казах, индивидуални тренировки с така по звена и защитници, халфове, нападатели, всеки ден подобряваме по нещо, освен основната и така обща тренировка за отбора, която е следобед. Така че коментираме всичко, дори схемата на игра, дори това, че има колебания в първите мачове и кръгове в трета лига, защото те първо ще се сблъскат с така мъжките единоборства и така малко по-силове футбол в трета лига. Пак ще спомена, че имам някои 16-17 годишни, които те първа още се изграждат като чисто физически качества и може би не са готови за тези сблъсъци, но това е пътя да минат през това сито и да го преодолеят с характер и с труд. Отделно от качествата, които трябва да подобряват всеки матч, всяка тренировка, да бъдат и така на нужното ниво и да защитават така идеята Левски и това, което се изисква от тях. Стила, който представителен отбор налага, това да бъде линията и във втория отбор, така че към това се стремим и това коментираме и обсъждаме всеки. Близо или далеч е Левски от втора синя приказка? Ами аз мисля, че е близо. Така искрено си го пожелавам не само на себе си, на целия клуб, на всички привърженици, защото така има доста прилики, които аз виждам поне в първата синя приказка и надявам се втората, която предстои. Така, ако хванем матч с ПАОК, мали, сериозен отбор, който европейски грант и така нататък, ние на времето играхме с Киево, които също не бяха готови
добре от подготовката и така нататък. Със случая Калчополи всеизвестен. Сега Паук също не бяха така влезли в добра форма, нали, може би сформират още отбора си като трансфери, напускащи и новопривлечени футболисти. Така че победихме Киево 2-0 тук, победихме и Паук 2-0 тук. Завършихме с Киево 2-2 там, завършихме с Паук 1-1 там. Така че виждам някакви прилики и надявам се, но... Ще успее ли отбора да се пребори за титлата в шампионата и според теб конкурентен ли е Левски на хегемона Лудогорец? Рано е да се каже и това е, нали, клише, което почти всеки футболен човек го използва, но аз ще се обоснува защо. Първо има неспецифичен сезон, който ще бъде прекъснат от световното първенство. Има зимен трансферен прозорец, който всеки отбор, който е кандидат за титлата в България, ще направи сигурно изходящи, сигурно и входящи трансфери. Може през сезона да има и тренерска смяна при някои от отборите, които са в челото. Трансформацията в тези 8-9 месеца, докато стигнем до май и се, да кажем, се решава титлата, има много обстоятелства, които не може да се каже от началото на сезона, дори да сме, нали, така 5-6 кръга, дори да виждаме така играта на отборите, не може да се каже кой би станал шампион. Естествено, че Лудогорец така има самочувствието, увереността, че дълги години е хегемон и така безпроблемно печели титлата, но мисля, че тази година конкуренцията от кандидатите, това число и нашия отбор Левски, мисля, че конкуренцията ще бъде по-яростна и по-жестока. И не мога да гадая, но със сигурност, който я стане шампион, трябва да мине през доста трудности. Елина Левски винаги се правил на подкрепата на своите фенове. С какво би сравнил еуфорията, която е завладяла привържениците на столичния Гранд в момента? В крайна сметка футбол е за хората. Когато видиш пълен стадион, когато симбиозата между публика, играчи, треньори е на лице, мисля, че нещата и така дори класни отбори, като Паук, се преодоляват една идея по-лесно. Да, естествено, качествата, тактическата дисциплина, физическите усилия и действията на играчите са най-важни на терена в даден матч, но публиката винаги е било едно мерило, което подкрепя отбора и това е най-големия капитал на клуба, аз съм го казал много пъти. Ами мога да го сравня с наистина синята приказка, когато участвахме, когато примерно Васил Левски се пълнеше в груповата фаза на Шампионска лига, когато ние играехме. И така, да играеш пред 45-50 хиляди души, си е голяма тръпка емоции. Пожелавам на всеки да изпита. Тъжно ли ти е за раздялата с Арда? Не беше ли болезнено да направиш толкова много за тима и да те изпратят като че ли през задния вход? Вижте, аз съм свикнал без да се изкарвам жертва или нещо такова. Това е пътя, който съм си избрал. Нали? Треньорския път е трънлив. Мен ме е ясно. Първо, никой треньор не е вечен. Второ, признание, благодарност не е само за треньорите. По принцип, в България всяка една професия не трябва да търсиш и не трябва да получаваш. Защото, да, и да очакваш. Така че аз оставих много приятелства там. Мисля, че работих цялото сърце и душа. Наистина тръгнахме от нулата. Каквото беше като ноу-хау, като опит, нали, дори и като организация в клуба и по стадиона и по терена, ако щете и така нататък, дори за екипировки, нали, изключвам тренировачен процес, изключвам селекция, изключвам медицински екип и така нататък. Всичко това организирахме заедно с още 2-3 души в началото и наистина беше трудно, но сладкото беше, че така влезахме безпроблемно и безпрепятствено във втора лига. И може би така черешката беше спечелената така в Търново аматьорска купа срещу отбора на Кариана. И след това, естествено, в Б група нещата вече стояха по друг начин, но не съжалявам за нищо. Не тая лоши чувства и обида към който и да било. Беше част от треньорския щаб на националният ни отбор. Защо класирането ни на голям форум все още остава мираж? Да, наистина не знаех какво да очаквам от националния отбор. Наистина висока летва и благодаря на Георги Демеджев, който ме покани в негови щаб и бяха част от щаба. В началото така си ентусиазиран, нали, искаш да направиш всичко, каквото е нужно за футболистите, защото те са важните и те играят. Да ги предразположиш в тези
малко дни, които всеки един селекционер има. Това не трябва да бъде оправдание, защото когато ставаш национален селекционер или отиваш на национален отбор, знаеш, че ти нямаш ежедневна работа с тези футболисти. Ти имаш 2-3 дни, в които трябва повече да ги освежиш, които трябва да насочиш някаква тактика спрямо противника и да селектираш най-добрите в момента форма, за да може да извлечеш резултат. Трудно се работи в националния отбор, тази гледна точка за всеки тренер, защото ежедневната работа може да се работи в много детайли. Тук нямаш време за абсолютно нищо, но беше страхотно преживяване, страхотен опит. Така бяхме в по-силната група и нали, в по-горната на Лигата на нациите. Трудно така стигахме до точки, но все пак печелихме точки. Някои злощастно загубихме на 92-та и 3-та минута точка или 3. Отложи се въпросния важен матч с Унгария и Бараджа заради пандемията с няколко месеца. Там се промениха коренно плановете. Някои футболисти излезаха от форма, които бяха планирани да играят този матч. Но въпреки това, мисля, че така горе-долу бяхме бойки и поне в първите 45 минути бяхме равностойни на Унгария. И там мал шанс да изравниме, може би, на повремето, щеше да е по друг начин. Но наистина и трудно, и лесно се работи. От друга страна, ръководителите на Български футболен съюз ти дават абсолютно всичко необходимо като условие и каквото се изисква от тренерския щаб за спрямо отбора. Безцелен опит за мен. Жалкото е, че не можахме да направим по-добри резултати. Имаме ли качествени футболисти, които да ни изведат на европейско или на световно първенство? Ами не искам да бъда така черноглед и песимист. Ще бъде много трудно. Може би наистина, както се казва, трябва да стърне и да се гради къщата от основите. Първо, може би, колкото и да не искаме и така вече да си надмогнем егото, че сме били четвърти в света преди много години вече, имам предвид, че трябва да изградиме първо една солидна защита. Не само защитниците имам предвид, а абсолютно целият отбор, една солидна защита, за да може поне да не допускаме леки голове. И оттам полека-лека да можем да градим някакъв стил и начин на игра в предни позиции. Нали, първоначално е ясно да се играе на контратака, но когато се търсят резултати и ако искаме да се класираме някакъв форум значим, според мен това е може би до някъде рецептата, защото наистина да си признаеме, имаме качествени и кадърни футболисти играчи, но не до толкова, че да играем като равен с равен с средноевропейските национални отбори. Сега ще поговорим за времето, когато пристигна от Димитровград в София, в Левски. Как реагира, когато решиха да те преквалифицират от нападател в защитник? Ами, то не беше толкова изненадващо. Всичко се случи плавно. Първо, също тогава, когато аз дойдох, имаше дублиращ отбор на Левски и ние играехме винаги след мачовете на първия отбор. Или преди тях, вече не си спомням. Треньор беше Мишо Вълчев. Не бяхме лош отбор, Иванко беше на вратата, аз и Петър Шопов бяхме нападатели, Цветомир Чипев беше полузащитник с Веселин Сарбаков, така че горе-долу солидни имена играхме във втория отбор, които тренирахме, нали, естествено всеки ден с първия. Тогава играх нападател с Петър Шопов, двойка нападатели. В тренировките в първия отбор, винаги когато някой се контузи или има някаква липса и треньора иска да попълни даден състав, за да направи двустранна игра спрямо тактиката и противника, който ще се играе в уикенда. Не само, аз всички сме запълвали дупки. Десен халф, зад нападателя, опорен халф, десен бек. Нали? Когато си юноша, запълваш дупки и трябва да се приспособяваш. Нали? Както се казва, в джунглата си, ако искаш да успееш, ако искаш тренировката да забележи, няма как. Тогава никой не те питаше къде ти е удобно и къде искаш да играеш. Слагат те, където каже треньора и трябва да играеш. Така че се бориш. Бориш се и така. Играл съм и като десен полузащитник, като десен халфбек, като опорен защитник също сме ползвали в различни контроли, подготовки и така натък. Нали, докато стигнем до така вече коронната позиция, която Любко Петрович ме сложи и оттам вече не мръднах, както се казва, на стопера, но тогава беше и друга схемата. Играхме с либеро, Станимирство беше либеро, аз и Пажен или аз и Джон Инглс или там различни през хора през годините бяхме стопери, така наречените покривачи. След това вече почнахме да играем в линия и така натък. Така че постепенно тренировъчния процес и от нуждата на първият отбор
се нагаждаш, преквалифицираш се и трябва да се учиш движение, ако искаш да успееш. И така. Какво е да си капитан на сините? И как успя да спечелиш уважението на съотборниците ти? Ами това не ми е било само цел. Специално уважението на съотборниците, аз винаги съм бил така колегиален, приятелски настроен и наистина с повечето, които така направихме въпросната си неприказка едно, защото се надяваме да има две. Ние бяхме дълги години тук в отбора. Поне по 5-6 години имаше момчета и с повече стаж в отбора. Нормално е, ние спяхме повече по хотелите и по лагерите с съотборниците, отколкото сме се прибирали вкъщи. Това усещане просто се случи във времето като така рутинно, защото преди мен беше капитан Станимир Стоилов, след това като се отказа беше Димитър Иванков, след като Иванков го продадаха, аз просто поех лентата като по старшинство. Бях най-стария в отбора като години престой. И така, но не ми е било само цел да се доказвам или нали, да бъда нещо повече от съборниците ми. Аз съм казал и винаги ще го повтарям, че лентата, да, тя ми носи някаква отговорност като капитан на Левски, но никога не ме е правила по-различен от останалите. Аз съм винаги бил отборен играч и никога не ме е правила по-силен или по-слаб футболист. Тя беше една отговорност, която така, мисля, че защитавах с чест. 9 години на Герена като футболист. Постигна много, но има ли нещо, което ти се изплъзна? Сигурно имало. Така на първо четене, като се замисля, така наистина благодарение на отбора и на колектива, който имахме, наистина постигнахме много. Сега дали е всичко, не знам. Моята цел, вече когато влезахме в Шампионската лига, беше да оставя следа и диря след себе си в Левски. Не крия, че през годините, когато бях в по-малка възраст, 23-4 годишен, имаше предложение от чужбина, тогава клуба не ме пусна разбираемо. После пък, нали, като наближих 30-те, клуба пък искаха, нали, аз да потърся нещо друго в чужбина, за да може да се освежи отбора и да се привлече по-млада кръв. Не мога да кажа, че съжалявам за нещо. Значи, когато съм станал 5 пъти шампион, 6 пъти купата и 2-3 пъти суперкупата, играл съм четвъртфинал за тогавашната купа на УЕФА и групите на Шампионската лига, мисля, че мога да бъда така достойно оттеглил се капитан на Левски и постигнал значителни неща. Надявам се, че хората ще ме помнят, че съм бил се отдаен и винаги съм бранил клуба. Сина ти Виктор, очакваш ли да сте наследи на футболния терен? Ами ако кажа, че не искам и не очаквам, ще излъжа. Нормално е всеки един баща да иска сина му да тръгне постъпките. Още повече, че ние сме футболна фамилия. Аз също, както моя баща, лека му пръст, Чичо ми са бивши футболисти. Брат ми беше до юношеска възраст и той футболист. Първите им братовчери, които синове на Чичо ми двама. Нали, първо сме само момчета и само футболисти. Така че всеки е пробвал и където до каквото ниво е стигнал, нали, но са играли футбол на някакво ниво. Така че със сигурност мисля, че го има гена. Нали, така доста хора казват, че не могат да го сбъркат, дори визуално, че е мой син. Сега ще видим, малък е още, все пак е на 8. Пак казвам, развитието на един футболист в ранна детска възраст не се знае утре други ден, както се казва, може да му мръзе и да не му е интересно, но за сега има концентрация, има желание, амбиция. Ще видим, времето ще покаже. И накрая да ни кажеш нещо за финал на нашия разговор. Ами пожелавам така здраве и щастие на всички ваши зрители, най-вече така в тето. Трудни и тежки времена на криза икономическа, на инфлация, на войни, на пандемия. Това е най-важното, защото всичко друго се купува с пари. И естествено на всички сини фенове, наистина така бленуваната синя приказка да изживеят отново. Много ти благодаря за този разговор. Ние ти пожелаваме здраве и успех. Благодаря аз.